Този епизод на Да убиеш драко на подкаст с моят добър приятел Велизар си говорихме за криптовалутите. Обсъдихме какво представляват парите, какъв е происходът им, обсъдихме проблемът с печатането на пари. След това говорихме за криптовалутите като цяло и в частност за биткоин. Какво представлява, какви са опасностите пред него, как се е появил, какви са характеристиките му и каква роля има като актив в нашото портфолио. Пожелавам ти приятно гледане. Няма се опитват да го унищожават, но това, което ще се опитат да направят, е да го направят много, много тегаво. Да си извадиш парите и много, много тегаво да го използваш, защото когато забранат нали, на банките да, да правят каквито и да е транзакции с, с, крипто, вкарване, изкарване от ексченджи, смисъл какво ли не, може да се окаже, че много хора всъщност ще, ще, напуснат, ще напуснат клона просто. Здравейте, приятели! Съм Велизар и вие сте в моя канал, като в днешното видео с Оги ще си говорим повече за биткоин. Като ще го разгледаме, ще се опитаме да го разгледаме максимално многостранно от всичките му страни, политическите, социалните, економическите последици като цяло за обществото. И, разбира се, ще засегнем темата и за бъдещето на биткоин, а именно биткоин като цяло на криптовалутите. А именно а, дали той ще достигне до нечувани и немислими нива до над 1 милион за биткоин, или ще бъде смачкан от държавният бутуш, който може да се стовари върху него. Така че да започваме. Първо някои технически въпроса. Uh, ще започна с няколко минути за реклама, както обичам да започвам uh, видеата си, като ще ви направя оферта за курсът ни e University. като Имайте предвид, че 100% от uh, приходите от този курс отиват за издръжка на канала, uh, за заплати, и за осигуровки, за софтуери и за какво ли още не. Така че на практика, ако срешите, се включите, подкрепяте и самия канал. Нека ви кажа няколко думи за самото обучение. То в общи линии състои от две части. Първата част е обучителните видеа, които, са, които се намират в платформа, до която всеки получава достъп, когато се включи. Като обучителните видеа, как съм казал и друг път, в общи линии са изцяло практически, над 20 часа и има съдържание и за начинаещи и за напреднали. Така че всеки, който иска да, да стартира свой собствен онлайн бизнес или да скалира бизнес, който вече има, ще със сигурност ще му бъде доста, доста полезно, защото няма, няма никакъв флъв, както се казва на английски. Всичко е, всичко е практическо. Освен това, аз самият, с който се включва в обучението, има достъп и до мен, и до моите знания за електронна търговия, чрез затворената ни Facebook група, където можете да ми задавате въпроси и, и аз отговарям вече от около 4 години, отговарям лично на всеки един въпрос. Като ако това ви се струва като като добра оферта, тогава проверете, чекнете сайта, който ще намерите в описанието. А за тези, които слушат, сайта е offer.ecomuniversity.eu Като разгледайте го, вижте дали ви харесва, дали не ви харесва, разгледайте ревютата и ако ви допадне ли това, което видите, запишете си час с наш сътрудник, който, с който ще се чуете, няма да ви притиска да, да купите или нещо такова, да се включите в обучението. Напротив, ще ви разкаже Uh, за него ще бъде като цяло uh, така доста, доста приятелски разговор. И ако решите, се включите. Окей. Okay. Така че, след като свърши подкаста, цъкнете сайта. Мисля, че ще ви бъде, ще ви бъде полезно. Uh, за тези, които се интересуват от маркетинг, разбира се. И последният технически въпрос. Uh, задължително, оставете коментар под uh, това видео. Причините за това са няколко. Първата причина е, че uh, аз лично чета всички, всички коментари и им отговарям, така че можете да достигнете до мене вашата обратна връзка и тя ще ми бъде изключително полезна, защото все пак този формат е в някакъв степен нов за мен, не е като да съм го правил цял живот. Втората причина е, че можете да спечелите uh, награди за над 100 лева, а именно записът от онлайн бизнес конференцията, която се проведе 2019 година или книгата ни Мисия онлайн бизнес, като във всяко видео теглим печелившите от предишното видео. И последното нещо е, разбира се, последната, последната причина да коментирате е, че реално така подкрепяте канала, защото алгоритъма много-много харесва коментари. И с това казано, приключваме минутите за реклама които някой от вас може да са превъртели. И нека да преминем към темата. Биткоин ще стигне ли 1 милион и ще се срине под бутуша на държавите. Какво мислиш по темата? Ами, първо приключихме с минутите за реклама, обаче трябва да започнем с юридическите минути. И те са, че нищо от това, което ще чуете, не трябва да го приемате като инвестиционен съвет. Ние сме двама приятели, които си говорим, а, така че не взимайте решение, дали купувате или да продавате или да инвестирате в кото и да е на база на това, което ще чуете тук. И а, така, сега, след като предсакахме адвокатите, можем да продължим. Смятам. <съправи> да, няма да мога да ни са. Да, да, да наистина смисъл, а, това е нещо, което. А което е важно, тези вулът са много, много волатилни, в смисъл крият риск и дори аз и Оги и други хора да чуете, че ги подкрепят, че подкрепят инвестициите в тях, това не би, не, не би значило наличие, че трябва да го приемете като, като някакъв инвестиционен съвет и на базата само на, на YouTube видео нали, да решите да инвестирате. Ако искате наистина да инвестирате в това нещо, трябва със сигурност да се запознаете сами и сами да си изградите мнение като един суверен индивид, всеки един от вас. Добре, всъщност, да. а, с това казано, може да започнем всъщност с, а, като цяло с а, происходът uh -huh. на, на парите и откъде идват парите, които искаш да ти. Ами да. За мен е много важно да се разбере. А, това, защото в противен случай, ако ние не знаем въобще какво са парите, откъде идват парите, за какво се ползват и така нататък, а, ние не можем да разберем и стоеността на тия валути, а, стоеността на, на, на технологията биткойн и другите подобни криптовалути и за нас те остават просто едни спекулативни а, така, средства за забогатяване, което всъщност не е начина по който и аз и ти а, гледаме на тях. И двамата сме чели книгата Стандартът Биткоин и а, със сигурност ти е направил впечатление, че всъщност въпреки заглавието и в първите три четвърти от нея почти не се споменава думата Биткоин. А, и със сигурност си има причина за това и това е, че трябва да разбереш какво са парите и как са възникнали. Парите м са това, което използваме за да разменяме стоки и услуги, това, което а, използваме за да изплащаме дълг. Това, което използваме, за да складираме своя труд във времето, защото в едно по-сложно общество няма как това, че днес като ти си работил 8 часа, веднага да ти бъде се бъде отплатено от друга услуга. Съответно, парите са. Имаше няколко термина, които са на английски, които можеш да ги избориш. Ако ги гледаш. Да, функциите на парите са, да, unit of account, store of value и means of exchange. Като да, мога да хвърля по някакво думи за да. <laughs> това нещо. На първо място, store of value е в общи линии функцията на парите, която е свързана с това да можеш да държиш стойността си в тях. Нещо, което съвременните пари като цяло нямат, защото те губят стоеността си. В смисъл, те са буквално обратното на, на Store Value. Говорите за книжните фиатни пари. Uh, да държиш стойността си в тях, нали тя евентуално да се покачва или да се запазва, защото ти я запазваш. Uh, means of Exchange, това е ясно. Те са на практика средство, средство за размяна, като то това е една от причините за възникването им, защото а, на практика с възникването им за, е преодоляна бартерната економика, където аз правя обувки, ти правиш ризи и аз задължително трябва да ти набутам моите обувки, за да може да взема от твоите ризи, защото няма просто, няма универсално разменно средство, което да се приема за, за, за изчистване и за погасяване на всяка вид дълг. Да и съответно, така, ако аз е... нямам нужда от обувки, ти не можеш да се здобиеш с риза. Точно така, ако нямаш нужда е това. е огромен проблем. Или пък ако аз правя ябълки, ти примерно правиш къщи и моите ябълки се, ти примерно не ги искаш, не искаш толкова много ябълки, но дори да ги искаш, аз докато ги пренеса до тебе, те вече моят половината да са се развалили да. и така нататък. Та и третата функция всъщност на парите е unit of account и това общо линии, поне аз както го разбирам е, че това е начина едва ли не да, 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 да пресмяташ стойност на практика, а, примерно, когато вие че някаква рокля, примерно, рокля не е хубав примерно, в, нашия, в, в, нашия, случай, но каме, някаква риза, примерно, струва 100 лева. А, ти не я смяташ, тя струва 0.01 биткоин. Ти кажеш, тя струва 100 лева, защото това е юнита, в който ти на практика измерваш икономическата стоеност, която ти дава, ти дава тази риза. Въпросът е, ние uh, всъщност не, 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 не насегнахме чак толкова происхода на парите, но предлагам ти първо да разлучим да, да происхода на парите и после да минеме към функциите и към, към тези неща, които обяснихме и вече да, да видим какво от тези неща евентуално може да, да бъде заместено с крипто, така да се каже. Тръгвайки с, а, с а, от това, че от бартерна економика... На практика, економиката в момента, в който се развива, със сигурност изисква някаква специализация. И колкото повече хората се специализират в нещо, толкова повече почва да има нужда на практика, от нещо с което да е което да е универсален измерителната стоеност нещо, което да може да се размени също всяка вид стоеност. Като във времето, може да прочетете между стандарта биткоин, много различни стоки са играли ролята на, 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 на такъв medium of exchange, нещо, което, което да размениш за стоеност. Но това, което се случва, няма да влизам в историята, защото, често казвам, смятам, че няма нужда по-скоро прочим да ви дам нашата перспектива, но нещо, което наистина се е наложил, един метал, който наистина се е наложил, е наложил дълго време, нали, като, като такъв store value и minimum of exchange, е златото. И причината това да се наложи е, че добива му е много труден т.е. увеличаване на масата от злато може да стане много трудно и в общи линия е много предвидимо. Освен това, злато е буквално неунищожимо, не е като да си държиш ябъл... но... Извиз, да, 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 да размеш, ябълките да си ти разменяш То не ръждясва, да, в смисъл, не ръждясва. Злато да. намерено в гробници от преди 3000 години абсолютно използваемо и днес в същия вид. Да, то на практика изпълнява основните функции на парите, които са пет, но тук не съм се подготвил да говоря за тях, но в общи линии нали, то е трайно, може да се, може да се дели. Uh, в смисъл, преносимо е, не нали, седи нали, на едно място и, така натат, и още, още две функции имаше, които нали, няма толкова голяма нужда, но стигайки до златото на практика и, и използвайки го като разменно средство, това което се случва е, че златото често е много неудобно за а, пренос. И всъщност хората започват да го държат в разни в волтове, отказвам раз на английски, някакви хазни, примерно, някакви mm -hmm. склави и така нататък, като срещу златото, което слагаш в тези хазни, на практика получаваш разписка за това злато. И това, което се случва е, че тези хазни на практика почват малко по малко да се превръщат в днешните банки и малко по малко те започват да злоупотребяват с, с тези хартийки, да, да и с доверието и на практика да дават повече хартийки, отколкото, отколкото злато имат. И така на практика се появяват и хартийните пари, които вече от 1971 година, както а, Ричард Никсън маха златния стандарт, това е общо взето правилото в целия свят. И, а преди това, всъщност, той преди това не го е имал златния стандарт за, за хората, доколкото знам, а, може ли само държавите да обменят на практика а, златото, което имат за, за... Доларите, които имат за злато. Но се вече всяка връзка е прекъсна. Зависи къде, защото ще стигнем до Екзекути <сък> Order 6102. А, но в САЩ е било така, в други държави, а и преди 33-та година в САЩ, можеш да отидеш със своите пари с хартияни пари, в която и да е банка, и имаш право да ги обмениш а, според съответния курс. И банката е заражение ти я даде злато. И общо, взето се случва това, което наричаме в, в тогавашна терминология, всъщност Банк Ран. Uh, банкова uh, паника, може би е хубаво да се... Не, Не знам са, как, да как са, се да превежда, но... Да. но банкран реално е точно това, когато голям брой от хора отиват в банката и си искат, и си искат uh, златото срещу своите долари или британски паундове и така нататък. Uh, и тази банка изведнъж се окаже, че няма злато. И това срива доверието в цялата система и настава ловинообразен ефект. Uh, в последствие, нали, в днешно време, знаем, че това се случва, когато много хора и си искат парите, пък банките, знаем, че не държат всичките пари поради други причини, не. които няма сега да коментираме, но uh, общото зародище на този термин идва от uh, времето, в което един, всеки гражданин е могъл да обмени хартияните си пари в злато. И всъщност това е важно, защото uh, тези uh, хартияни фиатни Фиатния, uh, е, може би, хубаво да обясним. Фиат означава, че е с декрет, т.е. Фиатни fiat, пари означава пар, пари, които са пари, просто защото правителството е казало, че са такива и се разчита на доверието на, пар, на правителството, че то ще ги uh, признава за законово платежно средство. Uh, то на практика да, малко по-малко иззело ролята на тези да, складове за злато. Което... Да, и, но е важно да се отбележи, че uh, никое правителство не е успяло да наложи валута от нулата, от нищото просто правейки е фиатна всичките са стъпили на обещанието, че тези пари са покрити с злато и малко по малко започват да намаляват а, коефициента поначално било едно към едно след това имаш едно към две Uh, преди, по време на Великата депресия, на голямата депресия, мисля, че е било 40%, т.е. 40% от доларите в обращение трябва да са покрити в еквивалента им в злато. И така нататък правителството постепенно малко по малко намалява този процент, докато не се стига до 71, когато връзката е напълно прекъсната. То, тоест правителството се възползват от доверието на хората в златото и така прокарват хартиените пари, фиатните пари. И, само, и това, само това е причината а, хората да ги приемат. Сега вече за нашето поколение, ние сме родени в свят с изцяло фиатни пари, и за нас е лесно да го приемем. Но за, а, за хората от примерно 1000, 1903 година е било абсурдното изведнъж да им кажеш, позитите тези хартияни пари, те не са обезпечени с нищо, освен с доверието ви в нас. Това е няма как да проработи. И ние ще увеличаваме паричната маса неконтролируемо. Да, но дори да няма концепцията за инфлация и хиперинфлация, просто факта, че тези пари не са обезпечени за злато, само преди един век е била абсурдна. И нито едно общество няма да ги да приеме такава концепция. То преди един век не сме могли да летиме, така да. че много неща не е имало преди един век. Но да, истината е, че държавите тук, ние в, в предишния епизод, в който говорихме всъщност за задължителната вакцинация, малко по малко са прокрадвали идеята, че всъщност фиатните пари могат да, не, да, бъдат необезпечени с злато, като първо, а, мисля, че първо идва а, иземването на, на, златото с един екзекутив order, който... Да, от 6102 от 33-та година. Да, на практика иземват златото на хората. И и от, мисля, че след нали, Бретън общ, Уудс, общия консенсус нали, от Бретън Уудс, колко общ консенсус, нали, доколко е наложен от Америка, не се знае. Това е една конференция, която се е провела в, в САЩ. И на практика тя на нейната основа стъпва съвременния финансов ред, като след нея всичките. Uh, всичките валути всъщност са били вързани към долара, а долара е бил обезпечен с злато, като доколкото знаем премахната възможността на обикновени хора нали, да отидат поне в САЩ в банките и просто да си обменят доларите в злато. Това са могли да направят само държавите. За гражданите в Америка не е било въобще uh, законно да притежават злато след 1933 година. И това се случва uh, след голямата, в следствие на голямата депресия, когато Федералният резерв е стигнал до лимита си. Лимита на способността си да увеличава парите в обращение. Едно от нещата, които се смятат, че са причинили голямата депресия в размер и тежестта, която тя е имала, е била, че хората са започнали да си складират и да си, а, както е английски термин, хординг, да, да, да си пазят и да си складират а, златото. А, и когато то не е в обращение, нали, на всички не е ясно какво става, економическата активност замира и така нататък. И а, тъй като тогава Федералния резерв е бил ам, ограничен до това да създава само толкова долари, колкото могат в 40% да са покрити от злато. Той е стигнал до лимита си и не могъл реално да разгръща никаква монетарна политика, както неограничено могат да правят в момента централните банки. И а... Тогава Рузвелт със сигурност слушах една, един подкаст на тази тема, със сигурност не го е решил само синдикално, той е бил под огромен натиск, защото обществото буквално е било пред разпад тогава. Uh, била е страшна депресия, огромна безработица, била е комбиниран с суша, между другото, което го разбрах наскоро, което uh, е намалило, намалило е добива на фермерите адски много. И uh, под огромен натиск... Uh, за да намери някакво решение на ситуацията. Рузвелт издава този е, известен е, Executive Order 6102 от 1933 година, а, с който се забранява притежанието на злато от обикновените американски граждани, а, независимо дали лично или държани в а, а, депозит, на, в банките и така нататък. А, мисля, че а, до а 100, 100 долара което е било много малко количество злато, а, с изключение на някои професии, бижутери и така нататък са могли да имат, нали, за да упражняват професията си. А, но това тогава е прецедент, това не е специално за САЩ, за държава като САЩ е било много, много тежка мярка. И реално това, което се постига по този начин е, че правителството успява да събере златото, което гражданите притежават, тогава златото се е обменяло за фиксиран курс. Тоест, те са имали, мисля, че един или два месеца да обменят златото си за 21 и нещо долара. Така, те са били заражени да в банката, дават си златото и за една унция злато получават 21 и нещо долара. В момента, в който Рузвелт и Файралното правителство събират златото на населението, изведнъж качват обменната му, цената му на 35 долара. След като са събрали цялото злато. Което. А, ако не бяхме в подкаст, ще я да кажа какъв номер точно е. <сAC> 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 но доста по номер, така да го кажем. Това а... е нещо, което може да се случи и с биткоин, но ще го коментираме. Да. Си, да, да бъде иззет нали, по този начин, да бъдат задължени хората всъщност да го, да го предават. Но да, продължи си и продължи да. да си и а, реално това е, тази заповед, тя затова е толкова известна и за, в, в криптосредите, защото е показателна за това как когато правителството е притиснато до стената, може да реши да конфискува актив, който а, е. А, ни, съхранява стойност, който съхранява стойност, който да. никога преди това никой не си мислил, че може просто да дойде да му вземе злато, особено в държава като САЩ. Но се случва. А, и чак 1974 година а, гражданите на САЩ могат отново да притежават свободно злато. Това са 41 години, в които Буквално е могло да платиш глоба от около 10 000 долара, които по спомени и сравняват на сегашни 200 000 долара, или да лежиш в затвора години наред. Да, просто, да има хора, които са лежали. Да, имало хора, които са лежали в затвора, просто ако имаш монета злато в шкафчето си. Да. Uh, <laughs> да. то след, след като Никсън отвързва от златния стандарт да. през 71 година, в общи линии вече притежават си злато, нали колкото искате, то няма никакво значение. Да, нас не но... Ни бърка. Но, между другото, тук ще ви. Призова да погледнете един сайт, който ще оставя и в описанието. Тук го нямам в момента пред мен, но... What the... WTF happened, WTF happened in 1971. Можете да го видите, това е в общи линии какви са ефектите. Погледнати от много-много различни ъгли, включително върху разводи, върху деца, върху това колко време се събира за къща и върху какво ли още не... Uh, от това, че парите, буквално след 1971 година, вече могат да бъдат печатани в неконтролируемо количество да. и на практика да, да води като цяло до много сериозен морален опадък. Има сигурно, не знам, 20, 30, 40, 40 графики плюс има, които показват какво случва. някои от тях си ги запазих на компютър, защото наистина бях шокиран. Примерно, колко по-късно хората започват да искат да имат деца, нали? mm -hmm. колко, uh, колко повече са разводите. Да, и какво ли още не е така, че наистина погледнете сайта, ще го, оставя, ще го оставя долу. Но мисълта ми е, че достигайки до, до един свят, в който. Ние вече сме говорили за това, но до който, в който. А, буквално. А, твоята, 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 твоята жива енергия, която е. която са парите. Защото ти на практика разменяш част от живота си за пари. ти разменяш нещо, което е. нещо, което, което е. Не, не е вечно за нещо, което може да бъде обесценено на практика. В смисъл, зазменяш нещо, което е finite на английски термин, не знам как е. Крайно да, ограничено. Е. Крайно, да, в смисъл ограничено, на практика живот ти е ограничен по някакъв начин. Да. Ти го за нещо, което а, буквално може да бъде печатано неограничено. Ти просто правиш в някаква степен лоша, наистина лоша сделка. И въпросът е. С а, това не, не увеличаване на паричната маса, което се случва, примерно 5% е било до 2020 и 2020 мисля, че става нещо от а по какъв начин тук криптовалутите а, увеличават възможностите на хората да запазват стоеност, да запазват стоеността да на това, което са изработили? Ами тук може би е добре да поговорим за това как възниква биткоин, Добре, да. Да, за което... А, аз само ще започна ти, който ще го продължи. Mm -hmm. а, той е създаден през а, 2009 година а, от... А, не се знае дали е човек или група от хора. А, човека се казва Стошина Накамото. Дали това е просто псевдонимна група а, учени криптографи и дали един човек не се знае самоличността му, все още не е разкрита. Но а, биткоин с, а, се създава точно в а, дълбочините на голямата рецесия, голямата финансова криза, а, когато общественото доверие в институциите и в, в банките спада адски много заради злоупотребите, които се разкриват, че а, са се случили. И биткоин uh, е направен да, до някъде даже да моделира златото като поведение. Те нали, за това го наричат дигитално злато. Uh, като прогнозируемост, както злато е прогнозиру... прогнозирано, че между 1 и 2% ще се качва на година. Uh, Uh, количеството злато в обращение, по същия начин или, има математически модел, по който биткоин се увеличава, който е предвидим и известен за всички uh, и така нататък. И той е краен, смисъл той, той е крайен, може крайен, се увеличав, да се увеличава нали, до, до 21 милиона да, макси. Да. да, и, а, и, а, и в, много, в много отношения а, създаването му е нещо като реакция на тези тези пари, които вече не са подкрепени от нищо. От, от никакви обективни, природни процеси, материали, математически закони и така нататък. Тоест, като реакция също това парите да са просто това, което е една много малка, често недемократично избрана група от обществото решава да бъдат. Фица централните банкери. Да. Да, абсолютно това, което всъщност отличава биткойн от, от, фиатните пари, е, с много работи го отличават, но нещо, което нали, основно ще засегнем тук, е всъщност неговата, неговия лимит, именно 21 милиона, които математически никога не могат да се увеличават. И както някой беше казал, където който го следа, не мога момента как, който... Робърт Бридол. Да, той вече каза, че има, вече има 3, 3, а, 3 сигурни сигурност. Е, mustardi, да. да, живота, данъците и 21 милиона биткойн. <сълт> <сълт> така че на практика, имайки а, един такъв актив, в, в, в който може да се съхранява стоиността и евентуално нали, да се качва с дори. Мисля, че в последните 10 години е 200% на година нещо такова. Се качва биткоин, Не само нали, да не губиш стоиността си, а да се увеличава. А, това е като, може би, като едно, като едно спасение за хората. Защото. Uh, ние сме си говорили в предишното видео, най, на практика най uh, предсакани, така да се каже, с хората, които са на фиксирана заплата. Защото миналата година, примерно, се увеличива паричната маса с 15%. Сега не знам дали економически точно цените ще се увеличат с 15%, но че искам вярвам, че ще се увеличат дори с повече от процента на инфлацията. Поне по някакви такива е много, много логически наблюдения. На кой. На колко души според тея заплатите си им са им се увеличили с 15%? О, особено с... в тази пандемия, нали, където много хора са били съкратени, много бизнеси не работят, и какво ли още не? Това си е правило, че а, заплатите като цяло не растат с темпа на инфлация, защото ти постоянно трябва да ги предоговаряш. Не можеш всеки месец да ходиш при шефа ти и да му обясняваш, абе, да ми вдигнеш заплата с 3%, защото в сайта на и пише, че инфлацията е с 3% нагоре. И шефът ти ще ти каже, да, бе, ама на моя бизнес не се справя по-добре, така че, сори. Трудно е. Това е фиксиран, например, ако си в публичната администрация или ако въобще работиш а, така се каже за държавата, ако си полицай, пожарникар, учител, не може, постоянно, не може постоянно да се взимат решения за увеличаването на за заплатата ти ежемесечно. Ако си в частния сектор, не може постоянно да преговаряш за това, поради което е изключително трудно за една заплата да се повишава с темповете на инфлацията. Абсолютно. И това, което се случва, просто това, темповете на инфлацията са много широк понятие, защото, да. когато ние казваме инфлация, имаме предвид в България потребителска кошница, което е, доколкото е статистика, която се вади от НЕСИ, какъв е, нали, какъв е на инфлацията спрямо определена потребителска кошница. Когато потребителска кошница, обезето може да се мя, както искаш. Да. И освен това, а, какъв процент на, на, инфлацията за теб, ако искаш да купиш пилно недвижим имот? Дали е тия 2 или 3 процента, които, които, ти, казва, ти казва не си, в САЩ, ти казва... Не знам, кой, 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 там, мисля, че... Consumer се казва, Consumer Price Index. Индекс, да, CPI да, cpi CPI. в общи линии фаща някакви стоки които са от първа необходимост. Но ако искаш да купиш къща, в смисъл е да, инфлация. Тук само вмъкна. Те дори не са ако купиш апартамент. Дори не са от първа необходимост в, в, в САЩ този индекс е абсолютно безумен. Значи в САЩ се изключва хаузинга, т.е. цената, която трябва да плащаш, за да живееш някъде. 30% да. от тази инфлация. Храната и енергията. Енергията е изключена. Защото те имали волативни цени. Тоест, ние, <сък> а, ние, <сък> ние, ние за да ви пазим нали, от да получавате грешна информация за инфлацията, няма да включим храната, енергията и а, това място на което живеете във вашата потребителска кошница. Но, примерно, мога да ходите на театър или да ходите на футболен матч или да си купувате нов лаптоп и тези неща ще ги сметнем. Нали? Но ако искате, не се хранете, няма нужда да живеете където и да е, не се отоплявайте, което е абсурдно. В България поне се включват храните със сигурност, тази потребителска кошица, но. Но, но... Не, се, не, не, мисля, че отговарят, защото аз буквално преди два дни за късмет, два дни преди записването на, този, на това видео си говорих с човек, който, при който ходя си пазарувам зеленчуци в квартала, в който живее, и той ми каза, че инфлацията направо ги разбива. Той казва, аз с оборота, който имам една седмица, като отида следващата седмица да си купа стоките, не ми стигат парите. Каза ми, че краставиците са му скочили с 100% за... от, едно 100%. Ходене, от едно ходене на борсата до другото. 2,24,40. Uh, а... е, не са напечатани чак толкова пари. Не, не са, но, но мисълта ми е, че кога, и, и... А, колко скочиха апартаментите. А, ако искаш да си купуваш нов апартамент в момента и си спестил пари от преди една година, вече с 20-30% по-нисъкност. Това между другото, се казва и в а, много добре засегнато, и в а, този сайт, който, който дадохме What the fuck Happened in 1971: а, Именно, че а, апартаменти и въобще изнасянето на, на хората от апартамента на родителите, им, от, от дома на родителите да. им всъщност става много по-късно. И много по-късно хората решават да имат деца. И една от причините за това нещо е нещо економическата несигурност и ефективното, буквално ефективно обедняване на огромна част от населението, което не притежава асети, т.е. не притежава активи. Да. Реално това, което се случва е, че Малката част от, от хората, които не знам, може би са 20%, примерно имат някакво количество активи, те стават все по-богати и по-богати, защото техните активи се увеличават непропорционално спрямо инфлацията и непропорционално спрямо на, печатането на пари, Тоест, т.е. те се качват непропорционално повече. Докато тези, които общо взето държат стоеността на труда си в, в хартияни пари, те ефективно обедняват. И, и, и западното население ефективно обеднява. И никой не иска да го каже. Никой не иска да каже. на... Ние сме си говорили на пъти за това. Никой политик не иска да излезе и да каже: а, ние се осрахме с печатането на пари, и по тази причина вие вашето поколение ще живее по-зле, отколкото са живели родителите ви. Да, защото ще загуби следващите защото, избори. Защото да, ще загуби следващите избори. Да, и следващия няма да дойде. Няма да го кажеш, се печатят пари а, трайно и а, зад, зад колисно. И на практика това, което се случи, е краставиците изведнъж ще станат а, примерно 100% нагоре и гъста тази година. Аз ме ми дойде до доста, доста сериозна сметка за газ. Мисля, .Si. аз такова нещо. Аз, то, октомври, нали, беше. Не знам също за кой месец, но да кажем, че беше бяха свито от топли дни, нали, напоследък не е като много да съм пускал. На дойде някаква астрономическа сметка. Аз съм пропът, не знам дали не, е някаква е е грешка, може и да е. Не знам, ми, но просто казвам, че всичко се качва. Горивата, за, за колите. Аз последния път, като ти зарадих колата, бях в някакъв шок. Не, че следа по принцип аз не съм от хората, които следат точно кое колко струва. Вода си отчет колко харча месечно, но не, не знам точно киселото мляко колко ми струва. Но за първи път а, а, минах сумата от 200 лева за зареждане на първия резервуар. Това никога не ми се е случвало Буквално в последния месец бях. А, а, очевидно резервуара ми не се увеличил. А, Ако аз... се увеличаваше като паричната. Да, да. Да, Мисля ми е, че това е обективен процес, който се случва независимо дали НСИ не или CNN, или който е друг се опитва обяснява, че всичко е под контрол и е 2% за цялата година и така нататък. Или че е тран, тран, транзитори а, или Да, че е, то, е преходен. На екосия, преходен да. процес. А, да се върнем към биткойн. Една от причините а, за неговото съществуване е точно това, че а, не може нещо толкова важно като парите да се остави на. на политиците. на политиците и на, и на, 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 на хората като цяло. Защото ние не, а, няма как да имаш. Пари, които са изцяло зависими от човешки решения, които да са перфектни, предположение, че ние хората не сме перфектни. Uh, хората сме същества с много. Uh, взимаме много грешни решения. Uh, въобще не, ние сме несъвършени. Алчни сме. Алчни сме, несъвършени сме, емоционални сме uh, и uh, няма как да се остави просто на една група от хора да решават какво са парите и колко, какво можеш да купиш ти с труда си. В хилядолетията този проблем се решава от златото. Злато е много интересен метал, не сме се събрали тук да говорим за него, но няма как да говорим за криптовалути и биткоин без да минем през е, идеята, без това какво представлява златото. Златото е метал, който е бил избиран от множество цивилизации за е, монетарен метал, цивилизации, които нямат никаква връзка една с друга. Китайците и а, майите и инките не са осъществявали никога никакви връзки, но и двете цивилизации отделно една от друга избират златото. А, Китайците да избират среброто, мисля, че а, известно време. Говорим, да, злато на, и на края, среброто. Да, да. да. Okay. То е злато и сребротото и, и бронза и мед, мета съществуват паралелно като монетарни метали. Той в UK а, е да. било среброто, когато нито не бил в да. ковчега. Но, но мислите ми, е, че да, избират са. се едни и същи монетарни метали, независимо къде отидеш, при коя цивилизация в света, дори тя да няма връзка с другите? Тоест тук не става просто за в кавички преписване. Просто има обективни качества на тези метали, които им позволяват да бъдат избрани за това. И златото, и съответно и среброто, изпълняват тази роля в продължение на хилядолетия. И изведнъж пристигаме в свят, в който вече нищо обективно не контролира парите. А, математика, природата, а, залежите на злато в земните недра, а, енергията, която се изразходва за да се добие златото, това също е една спирачка пред неконтролируемото му увеличаване. Ако ти искаш да увеличиш тази година с 20% количеството злато в циркулация, дори да приемеме, че ти можеш да го направиш, защото има такива запаси, това изисква огромна, а, огромен миниорски процес. Тоест има някаква цена, която да платиш. З... В сегашният случай, при фиатните пари, за тяхното създаване не се плаща никаква економическа цена. Може би един бутон. Да. А, кога, дори кога, В днешно време дори те не се, част, не се печатат. Да кажем, че... А, по извратен начин можем да кажем, че за хартияните пари се плащат цена в дървета и, и е, печатарски машини. В момента дори това не се плаща. Че ти знаеш и... знаеш какъв е процента на, на, парите, които съществуват физически спрямо един 2 3% има? ми ще беше. Малък, да. В САЩ е около 5-6% да. някъде. Mm-hmm. голяма част от парите просто не съществуват да. и повече от 50% от парите, които са от доларите, всъщност са извън САЩ, физическите долари. Да. Тук сега е важно да обясним, това може би по-натам, какво значи не съществуват, защото а, съм водил спорове по отношение на криптовалути, и хората ми казват, на те не съществуват. Ани, по същия начин, да. по който и, долар не и долара не съществува. Да. А, а, но идеята е, че те стоят на сървъри на централните банки и на банките и да могат да се изтриват и създават с едно натискане на бутон. Защо го казвам? Защото няма економическа цена, няма никаква цена, която да плати едно правителство за създаването. Когато няма цена, както започнах нали, тезата си, изкушението е прекалено голямо и хората не сме толкова силни, че да устоим на това изкушение. И за това това изкушение трябва да се премахне изначално но тук има и политическо изкушение, защото, както казахме, нали, никой не иска да каже, никой не иска да е черната овца да, и да, да, каже, нещата са извън контрол и финансовата система е непоправима. И просто на този етап трябва да трябва просто да затворим всичко и да започнем от начало. И, а, просто аз също държу, се сетих, че Uh, доколкото, доколкото знам, парите се увеличават и по още -по по-лесен начин, като дават възможност на банките да правят фракшнол uh, да. банкинг с по-малки резерви. Тоест, uh, просто казваш е и да, вече променяме там декрета с който се. Да, вече не е към 10, но към 12, нямаш никакъв проблем. Uh, това са още uh, 5 трилиона, примерно в економиката. И това, което се случва и в САЩ, и в Европа, доколкото знаме, че uh, всъщност много често са се случват тези бюджетни дефицити. Mm -hmm. които всъщност се покриват с, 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 с печатане на пари. Тоест, САЩ, доколкото знам, не, не ме цитирате за това, но всяка година почти е в бюджетен дефицит. Тоест, те на практика печатат по няколко трилона. Може печата е не знам, 100 милиарда на месец, леше такова беше. <съща> Около трилон, примерно. Сега ли са много повече покри пандемията? Но, но те увеличавайки по този начин паричната маса и хората гледайки CPI-а, Consumer uh -huh. Price Index или потребителската кой ще те си казва, всичко е точно. Нали? няма проблем, ме се ми, ми се е качил с, с с 10% и 10% инфлацията, но това изобщо не е така. Uh, това, което, което, което също се случва и което вече засегнахме малко, е, че ножицата се разделя много, повече. Мисъл, много по Смисъл, богатите стават много по-богати, а бедните стават много по-бедни. И средният богат, примерно, спрямо средния беден, ако може изобщо да се извади нали, така, така на определени параметри, всъщност разликата между тях ще бъде, на някакъв етап, може би, ще бъде огромна. И вече няма да има. Няма да има, да, има средната класа, която да бъде дори някакъв или гръбнак на mm -hmm. обществото или каквото изобщо е средната класа как в някаква степен се преодолява това нещо? Как да, успеем да, добърнем да, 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 да вълната в наша полза, така да се кажем, ти, които нямат аз ти сега, аз ти имаме аз ти, но повечето хора, нали, примерно ход на работа, харчат цялата си заплата. Това също е следващото тема, по която щяхме да, да коментираме. Да, тук може да засегнем във връзка с биткоин, да засегнем малко. Как преодоляваш на практика това нещо? Ти си, ти, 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 ти изкараш някаква заплата, примерно изкарваш 3000 лева, даваш, му, не знам, 6-700 лева за найем в София и остатъка го харчиш изцяло. И това, което случва, е, че всяка година ти ставаш все по-беден, защото особено сега, нали, с това разгърнато печатане на пари, ти държиш основната си стойност в хартия. Нямаш пари да купиш апартамент. Не, нали, не, нямаш нямаш възможност да го купиш. Какво правиш? И всъщност един от малкото ти начини да запазиш стойността, която имаш, е всъщност да инвестираш в, в криптовалути. Какво да, мислиш за това? Ами, да. да... Мисля, че точно това е една от причините, той да бъде създаден. Има и други начини, но нека да не ги засягаме сега. Но. Наистина, инвестирането в биткоин е поне аз така го възприемам основно начин да запазиш богатството си, да съхраниш стойността, която... Реално ти си дал на обществото, защото ти когато работиш, ти даваш стойност на обществото и нормално да искаш тази стойност да можеш да се възползваш от нея в един по-късен момент, което реално са парите. И... Това е една от основните причини и той да бъде създаден. Друга причина да бъде създаден е, че, както казахме по-рано, той не... правистата могат в някакъв момент да решат да приложат, при, приложат а, спешни мерки и да иземат златото. Биткойн е създаден така че да ако се съхранява правилно, да не може да бъде изет. Това е друга негова функция. Въпросът е как а, ще успееш да си го извадиш като пари? Да, но това, ще него, го минем, да. Да, Но да резюмирам това, което каза, е абсолютно е, правилно. Биткоин е един от начините, сега има и други начини, но за тях ще говорим в друг епизод. Един от начините е да съхрани стоеността си, стоеността на парите ти и да, неговата цена постоянно, тя е изключително волативна, може с 60% да падне този месец буквално. Но ако погледнем кривата му и тренда, който той има, Uh, той в последните, последното едно десетилетие се качва uh, толкова много, колкото нито един актив мисля, че с изключение на някои технологични акции. 200% година. Mm. Да, сигурно някакви нови компании може. Mm. Uh, нови компании или големите бигтек uh, корпорации, може би притягважи това. Бях гледал видео на Рау Пол. Който, да. за който ти знаеш, а, който беше направил много интересно сравнение. Беше а, поставил а, увеличението на, разширението на а, активите на централните банки, което няма смисъл да влизаме, но да кажем увеличението на паричната на маса и печатането на парите mm -hmm. да, нали, на лаишки език. А, и го беше а, поставил като график и насвоил върху графиките на всичките основни активи като растеж. Идеята е нали, че ако имаш 15% да го кажем инфлация годишно и недвижимите имоти се качват с 15% годишно, реално недвижимите имоти се качват с 0% годишно. Те не се качват, те стоят на едно място. Хората си мислят, че се качват. И примерно SMP. Всички обясняват SMP колко се е качил в последното рестилетие. Качил се, но не се е качил чак толкова много. Това, което Роу Пол каза, а това е човек, който си разбира от работата. В смисъл, той да, съветва да. милиардери. А, има много хубав много. канал Real Vision. Може да го То, да, проверете. Компанията в има абонамент, между другото, да. който да. разглеждах даже скоро не останя. Е, е, да? Да. този човек знае какво говори. А, той установява, че единствените неща, които надвишават темпа на, на увеличението на паричната маса и на активите на централните банки, е. Uh, са криптовалутите, в частност Биткоин. Мисля, че беше изследвал само Биткоин, но и те и другите криптовалути отговарят на това. И някои от uh, акциите в NASDAQ и като цяло индекса е NASDAQ, които са технологичните акции в САЩ. Uh, само тези две неща. Mm, mm, да. Това е... Не знам, аз между <съща> другото, ти още преди ми беше казал, че някой е наставял, нали, <съща> Да, за увеличаването го го на активите. Не знаех, че роупол не ми е попадал, нали, такова видео. Да, има много Но... хубаво видео, uh, The Exponential Age, можете да го сършнете в YouTube. Uh, той стана много известен с него, където за около час и половина се обясняват тези неща. Да, аз съм го гледал, защото ти си ми опращал това да, видео. Да, The Exponential Age се казва. Много добро видео. Да, той там, между другото, казва, че Европейската банкова система е вече. Uh, от Beyond, repair. Beyond да, да. да, сега казва отбъд поправка, нали? <laughs> <Да, отбъд> поправка. <laughs> <отбъд laughs> да. поправка, да, не, звучи ли супер яко. Да. Но uh, въпросът е, че да, той също говори доста и за Ethereum. <laughs> Ако се върнем на функциите на парите, които отново са unit of account, uh, т.е. Нали, начина по който измерваме като цяло економическата стойност, store of value, именно начина да съхраниме uh, на практика uh, стоеността, която сме произвели. И means в exchange, нали, като разменно средство. Uh, доста... аз, аз ще кажа, съм, глед... съм, съм виждал доста мнения за това като цяло биткоин какви функции би могло да бъде, би могло да uh, изпълнява да нали, тези три функции, но според мен лично биткоин много трудно би бил единица в акаунт. Много трудно, например, бихме си смятали, uh, не знам, този микрофон първо струва 0,01 биткоин или не знам, смисъл това И... нещо струва 0.001. Но има Bitcoin. единицата Сатоши за това. Да, има Сатошите, разбира се, но <laughs> просто смятам, че. А, банките много трудно биха а, дали на хората, бих казали просто, а няма проблем, нали, приема а, това е като универсално разменно средство, защото ти няма не, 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 как нещо от ти юните в акаунта, ако ти на практика не го приемаш като универсално разменно средство, защото и аз ти, нали, смятаме всичко в левове и в долари. И на практика това е начин да се ориентираме в света. Ако почне някой ти говори за турски лири, най-вероятно данъчната окулатура. Когато варианта... съм пътувал извън Европейския съюз, а, наскоро бях в Грузия и ми казват, че нещо е 600 грузински лари. И аз гледам като телефон в железница. Аз веднага вада телефона, за да го разделя на евро, долари, левове, защото аз нямам представа колко да. реално е това. Въпросът е, че без банките да да дадат своята сила на практика да определят какво е универсалното разменно средство в конкретна държава. Според мен много трудно биха могли да, би могло да стигне биткоина да е акаунт нали, за широка маса от хора, разбира се. Uh, means of exchange или начин по който да разменяме стоеност. Това може би може да се случи, но по-скоро по аз го виждам лично за някакви по-големи транзакции. Някакси не, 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 не приемам това мнение на, на тези, които наричат биткоин максималисти, нали, че а, uh, отново държавните банки, като цяло централните банки, uh, ще, ще. Е така, просто ще си дадат силата. И ще кажат, няма проблем, смисъл, биткоин се разви доста, нека го използваме като начин, като разменно средство, както примерно в Ел Салвадор, нали, които приеха, които приеха, биткоин. Няма проблем, смисъл, даваме си силата да печатаме пари, и даваме силата да увеличаваме паричната маса, нали, да корумпираме и така нататък. Просто използвайте, използвайте биткоин нали, като, като средство за размяна. Плюс това, колко знам, не, ли, на... не съм не ли, технолог по никакъв начин, но ам, на Bitcoin не позволява и толкова много транзакции ли, в минута, колкото биха да. били нужни, за да може да. Те се строят и мрежи, които са в да, Lightning например, Network и други. които ги наричат, да. но, но аз, аз не очаквам по, по политически причини, по-скоро, биткоина е да бъде минсов екшенж. И по тази причина той се третира на практика като асет. И много хора, които, които следа, всъщност нали, го третират точно като асет, като тук има, има изявление, из на, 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 Европейската централна банка, на, на Световната банка, Кристин Лангард, шефа на SEC, Security and Exchange Commission, той също го нарича асет. В общи лини... и същност, Той жалото... като цяло в данъчните закони се третира да, като се ти, тратира, защото имаш асет, защото капиталова като... печалба. Okay, да, в да, смисъл на практика, ти ако, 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 обърнеш биткоина, след като вече се е качил, нали го обърнеш в пари, То на практика, жданък. Ти дължиш данък, ако го изпратиш някъде, ти дължиш Capital Gains, нали? Ти, ти не можеш да похарчиш някоя валута и да дължиш Capital Gains. Да, да. На практика, това, което според мен ще се случи с биткоин дългосрочно, ако, нали, оцелее дългосрочно, защото не, нищо не се знае, е, че всъщност той ще се превърне в, в store of value. Той ще се превърне в начин, по който също можем да запазим стоиността си от, така се каже, от, от, от пипалата на, на октопода, които са централните банки. Какво мислиш за да? това? Ами, а, мисля, че за да отговорим на това, защо може да бъде стора и въобще защо той е, защо той е ценен, може би е хубаво да обясним кои са основните му характеристики. Аз би ги свел до три основни неща. Трите неща, които правят биткоин Биткоин, не някаква валута в някаква компютърна игра, или някакъв текст символи на ноутпад, които аз съм си написал и ви ги пращам на вас по скайп. Има определени неща, които са а, които правят биткоин това, което е. Мога да ги разделя основно на три фактори. Това са криптография, децентрализация и общество. Ако започна с криптографията, със сигурност а, има хора, които може би ще слушат това, което казвам и ще могат да го развиват в по-големи детайли, но общата картинка, това което ви трябва да знаете е, че Биткоин използва а, това а, свойство на криптографията, при което имаш непропорционално голяма сила на защитата спрямо атаката. Какво имам предвид? Представете си, че вие си правите парола. Когато си правите парола, за 30 секунди вие могат да направите една парола от 30 символа. Всеки един човек по света с достъп до компютър и интернет може да, да направи тази парола. На Който и който да иска да разбие тази ваша, ваша парола, дори това да е правителството на САЩ, ще му отнеме много-много, може би седмици, може би месеци десетки хиляди долари в ток и така нататък, за да разбие тази парола. Какво означава? Това означава, че тези символи се подреждат по определени математически алгоритми, които аз по никакъв начин не разбирам, по начин по който в крайния си резултат те нямат нищо общо с първоначалната си версия. И за да обърнеш от крайния резултат към първоначалната версия, се изисква много повече енергия, много повече процесорна мощ, изчислителна мощ, отколкото за да можеш просто да се задеш. Тази ам... Тоест защитата изисква много по-малко енергия, да. отколкото нападението. Нападе... нападението е много, много по-скъпо, отколкото струва създаването и поддържането на защитата. И биткоин и блокчейн мрежите се възползват реално от това. А, за сега в 12 годишната му история няма случай, в който а, биткоин портфейл да е бил хакнат. Нито един такъв случай няма. А, може да си изгубиш а, ключа, можеш да, да ти го откраднат, а, дори може да ти измъчват и да ти го вземат, но няма случай, в който компютър. <laughs> да, е, <laughs> да, да. А, Няма случай, в който компютър да е могъл да го да щупи този код, за да ти влезне и да ти вземе всичките биткоини. Но и това е най-общо криптографията. Mm -hmm. При да, второто качество децентрализацията. При децентрализацията имаш нещо, което е изключително ключово въобще за, за този тип криптовалути и за, за блокчейна като цяло. Биткоин представете си го като библията. Можеш ли да унищожиш библията? На теория да. Само че какво трябва да направиш? Библията е просто информация. Тази информация съществува на стотици милиони, може би милиарди места по света. Ако, ако едно правителство успее да унищожи 99% от всичките издания на библията, може би някой е, селянин, католик, живееш в високопланинско село в Перу, е заровил версията, една, една от версиите на Библията в мазето си и държавите не могат да я намерят. Ами тогава Библията не е напълно унищожена, защото след това той може да извади, да започне да я преписва, да я разпространи и така нататък. А дори да унищожиш 100% от всичките физически Библии, може би някой човек. Не знам какъв ще, де, то, ще да е този човек, но може би някой човек я има в паметта си. Тоест, това е информация. Той е... има и, на, и в дигитален формат. Да, и в има и в дигитален Тоест, фор... това формат. Това е още по-сложно упражнението да се да а, И а, мисля, че е много актуално да го сравним с вирус. Видяхме да. колко е трудно да се унищожи едно нещо, което се мултиплицира неконтролируемо и което е децентрализирано и което може да е навсякъде по всяко едно време. Видяхме, че а, а, Усилието на всичките правителства в света, в цялата им мощ не можа да спре разпространението на един определен вирус и на много други вируси. А, защо се случва това? Защото нямаш централизирано място, което да атакуваш. Ако искаш, например, ако по някакъв начин, да кажем, Facebook се опита да създаде и все още имат планове да създадат дигитална валута, ако това се случи, тя ще е централизирана. Какво означава това? Означава, че тя, стои на сър... тя живее на сървърите на Фейсбук. Целият наш живот в Фейсбук, всичките ни снимки, всичките ни коментари, нюсви да ни живеят на сървърите на Фейсбук. Ако правителството на САЩ изведнъж реши, че тези... тази информация не, я... не го устройва, просто се прави един рейд прави се една атака на сървърите на Фейсбук, влизат едни хора с автомати, унищожават ги и всичко изчезва. Всичките ни снимки, всичките ни спомени, всичките ни целият нюсвит и така нататък изчезва и съответно и тази дигитална валута ще изчезне. При биткоин това не е така. Защо? Последно, когато проверих, има около 11 000 ноуда. Ноут е, представя си като компютър, на който се съхранява цялата блокчейн информация. Блокчейна е просто... С всички транзакции. Да. Всичко. Блокчейна е... Ам исторически подредени, хронологично, по-правилно, хронологично подредени транзакциите и запис на това кой колко притежава, кой какво притежава. Това е. Много хора нали, използват думата блокчейн като някакъв бързворд се е превърнал. Това е просто една таблица с данни, така си я представете, която е хронологически и се подредена. Много места. Да. И тя, е, тя се съхранява на всеки един от тези. Последно, като слушах, но това беше подкаст от април, вече може би са повече. Само малко да, да допълня. Да. Имаше нещо, или да. Искам за, само да допълня, да, допълня. за, за а, децентрализацията да. като цяло. Че децентрализацията, всъщност, това, което ти казах, тя преодолява този проблем на, на single point of failure. Да. Тоест, нещо, което буквално може да те, да те срине, както примерно някакъв слаб елемент, слаба бримка В, във веригата, или както се казва, нали, всяка верига е толкова силна, колкото най-слабата и бримка. А, това нещо не е така, в, а, когато а, биткоин и като цяло блокчейн се съхранява по такъв начин децентрализирано. И всъщност два исторически примера. На първо място Великата китайска стена, която е направена, доколкото си спомням, да пази китайците от монголите. Но всъщност това, което тази нали, огромна, огромна конструкция, която до ден днешен нали, е, съществува, части от нея, всъщност не успява. Да не спява да преодолее монголите, защото те успяват да намерят а, някаква пролука, през която просто влизат и всъщност помитат всичко. И всъщност монголската империя всъщност става, а, мисля, че най-голямата най империя в световната история, нали като териториалност. Чингисхан и така нататък. А, второ, реч, за което сещам, мисля, че го беше казал Филип Македонски, т.е. бащата на Александър Македонски. Той казва, че никоя стена не е толкова... Uh, непробиваема, ако мога просто да пусна една делва жълтици и да, да прехвърля една делва жълтици от другата страна. Тоест, на практика, single point of failure, дори на най-добре на най, uh, укрепените стени, дали са били те дигитални, дали били те физически, uh, всъщност uh, се крие в, uh, в човека, който, който държи ключа. Uh -huh. Държи ключа към стената, държи ключа към uh, към, към, към всичките те дигитални асисти. И въпросът е, че в Биткоин това нещо не съществува. Там на практика няма никой, дори никой да не се доверява на никой друг. Системата... И тя да също така работи. На практика никой не се доверява на никой друг, но системата продължава да работи, защото има а, просто много, много високо ниво на... Не, огромно ниво на децентрализация. Което, между другото, а, не знам дали тук да го засегнем и след малко, но... А, Продължи си и след малко ще засегнем, ще засегнем това, което си мислех за третата част или ако някой да, за обществото. То, то, точно тя децентрализацията преминава към трет, третия компонент на биткоин и то е обществото. Споменах, че има и 11 000 вече са повече ноудове. Не ме цитирате за тази цифра, но те са 10, много хиляди са. Това са места, на които се съхранява цялата блокчейн информация в нейната цялост. Това е много важно. Това не е просто парче. Ако всичките без един от тези ноудове, от да кажем тези компютъри, бъдат унищожени, цялата информация за всичките транзакции, това кой какви биткоини притежава, ще бъде непокътната, съхранена на последният компютър. Сега защо обществото е важно? Защото когато имате общество, което е посветено на това да има децентрализирани пари, които да не се влияят от банковата система, от а, а, световните централни банки и правителства и така нататък, а, то ще следва тези нодове, тези компютри, да, които остават, които са, така да кажем, които съдържат вярната информация. В, а, дори само един а, компютър, такъв компютър да остане, другите членове на това общество ще могат да го вземат и да го разпространят общо взето скоростта на светлината и а, цялата система ще е непокътната. Докато защитника, това се връщаме и на криптографията, т.е. атакуващия нападателя ще е изхъбил огромно количество енергия, военен ресурс, паричен ресурс, за да унищожи всичките тези компютри и след буквално няколко дни тя тази информация като вирус ще се разпространи отново на десетки хиляди компютри. И това се случва, защото има едно общество, което е, ам, е, е много много ам, много, как да го считава, Религиозно, да фанатично. Фанатично, да, да. То е фанатично и той е много закостеняло. То много. Трудно. Аз не съм участвал директно, но това, което съм служил, много трудно се приемат, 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 промени по кода на биткоин. Много е трудно да ги убедиш тези хора в противоположно мнение и така нататък. И дори обикновени юзери, какви сме ние, които ние не сме част от тези фанатиците, наричат се биткоин максималисти, да. които не са прави по ново параграфи, ще го разгледаме това след малко. Дори хора като нас понеже вярват в тази идея, защото това е просто една идея, това са битова информация, те ще я поддържат със своите действия и със своята вяра в тази технология и в тази, в тази идея. И как ще я поддържат, като просто се закачат към тази, тази информация, която не е била унищожена или компрометирана. Тоест, комбинацията от криптография, децентрализация и общество, които изборих преди малко, създават а, ситуация, при която биткоинът а, е практически неунищожим. Но това е важно в неунищожим в технически аспект. Да, точно аз щях да допълна, допълна, това нещо, че всъщност съмнявам се ли някоя държава трябва да го унищожава технически. По-скоро ще се опита да го направи нерелевантен и да, да му отнеме от силата, която има. Но преди ти спомена обществото и се сетих да. за нещо, което, което, преди си бяхме говорили именно за, за minority rule. Minority rule е начин, по който малко част от обществото, което е много твърдо в своите разбирания, успява в крайна сметка да, да обърне настроенията на голяма част от обществото. Като мисля, че Насим Талеб го даваше в някои от книгици, Крехкост. крехкост. аз съм я чел, просто съм, съм го виждал цитирано. А, но, ако мога набързо да го, да, го, да го иллюстрирам с един пример и това може би може да покаже каква е силата като цяло на, на една малка, малка група от хора, да променят настроенията в цялото общество. Пример, който се дава е следния. в едно семейство има момиче, което е, не иска да яде ГМО И тя е твърда в това свое разбиране. Тя е, защото ето, майноритито, т.е. Малката част от семейство, една четвърт. Да, младсинството, да, младсинството, което, е, което е твърда в своите разбирания, на сметка примерно на останалите трима души от семейството, които не са чак толкова твърди и общи линии могат да ядат и ГМО и да не ядат ГМО. Но понеже тя е твърда, а те не са твърди, тя малко по-малко успява да наложи мнението си, понеже на техния месец теят, те започват малко по-малко да ядат а, не ГМО храни. Впоследствие това семейство се събира примерно на пикник с друго семейство, като знаейки нали, че това семейство вече е свикнало да яде не ГМО храни заради дъщеричката или дори може за е знат, че е заради дъщеричката. На практика и тези имат не ГМО храни, защото и те са на практика флексибъл, както така, нали? Те са гъвкави в разбирането си за ГМО охраните. И така малко по малко, в, нали, с пикници, с партита и по какъв друг начин се нали, всяка, друг, друг, тип социална дейност, малко по малко едно момиче, което примерно е 1% от този квартал или не знам 0.001% от този квартал, започва малко по малко да налагам нея, защото тя е твърда, обществото като цяло е гъвкаво. И това, което според мен има вариант да се случи в биткоин и, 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 и ако се случи, нали, наистина ще, се, ще е едно така красиво проявление на това minority rule, е, че тези, част от тези хора от обществото, които казваш, тези максималисти, всъщност те бивайки толкова твърди в разбирането си, а, има вариант да доведат до експоненциално, експоненциален растеж на криптовалютите, на, на биткоини като цяло, нали, на, на тая идея по такъв начин да се съхранява стоеност в, в, в огромна част от обществото. Да разбира се, това е само една теория, но тя, тя е доказан принципът е доказан: въпросът е да. дали ще, дали би бил приложим тук. Ами, според мен, този принцип е. Той може да действа, когато е оставен да се развива свободно без регулация. Тоест, това момиченце, то живее в свободно общество с добронамерени съседи, родители, приятели и така нататък. А, но ако местният кмет реши, че това не е много окей okay и почне да налага санкции, тогава ще нейните твърди разбирания и влиянието, което нейните твърди разбирания за ГМО-то имат върху хората, които са по-меки в позицията си, се срещат със страха от санкции, които са наложени от кмета. Да. А... То това е едно следващите неща, които трябваше не да говорим именно политическите подобни. Да. Евентуално пред а, биткоин и. Със всичките тези неща, които изборихме като предимства и на биткоин, които го правят наистина, според моето мнение, а и не само моето, а, технически неунищожаем. Проблемът на биткоин максималистите, който аз виждам, е, че това обикновено са хора, които нямат а, разбиране за, от история, от политика и от геополитика. Uh, и те, понеже са много добри в uh, някакъв малък. някаква, някаква тесен тесен знания някаква тесна сфера, uh, се фокусират само върху техническия аспект. И там са прави, да, това е почти неунищожима технология и база данни. Въпросът е, че тя няма нужда да бъде унищожавана. Uh, Достатъчно говорихме до момента, за да разберат uh, зрителите и слушателите, че това със сигурност не е в интерес на централните банки и на, на същото финансово статукво. Това всъщност е, откри, е открито проявление на а, бунт срещу това статукво и тази финансова система. А, тя, тя, това е проявление, което показва средния пръст на тази система и, и казва, а, искаме ти да си ходиш. Не съм сигурен, че много хора си дават сметка. Каква може да бъде силата на държавите, когато искат да потиснат нещо а, и до какви социални, политико-социални и ако щеш военни а, мерки може да се стигне, за да се потисне определено нещо. А, много обичам да давам пример с интернета и Северна Корея. Uh, Северна Корея не е унищожила интернета, защото не може да го унищожи по същия начин, по който правителството на Китай и правителството на САЩ дори да се обединят, не могат да унищожат биткоина. Но това не помага особено много на севернокорейците, които живеят в, в Северна Корея да използват интернета. Ако ти живееш в Северна Корея, ти не можеш да се логнеш във Фейсбук, да създадеш група заглавена долу династията Ким и да си каниш приятели там. Първо ти не, не можеш да свалиш Facebook, не можеш въобще да се достъпиш този вебсайт. И дори по някакъв начин да успееш, защото си гениален хакер, вероятно много бързо до края на деня даже ще дойдат полицаи, ще, ще те завлекат до живот в концентрационен лагер, където няма нужда да влизаме в детали какво се случва. Тоест, не Това, че едно нещо е технически неунищожаемо, не го прави, така да си, безсмъртно. И това, което ме ме притеснява, честно казано, е, че в един момент, в който а, биткоин може да стане жертва на собствения си успех, ако достатъчен брой хора го използват като екзит option а, от а, сегашната финансова система, ако правителствата се опитват да наливат и наливат и наливат пари в економиката, за да вдигнат потреблението и тези пари, се освояват от гражданите и отиват директно за инвестиране в биткойн и биткойн един биткойн стигне а, 10 милиона долара докато економиката е в абсолютна стагнация и централните банки се опитват да наливат, да наливат ликвидност за да стимулират потреблението според тебе кой е момента в който тези хора си кажат а, това, това е заплаха за националната сигурност. Това трябва да го забраним. Точно, точно това между другото се, се е случило и с този Executive Order, с който са иззети и взето златото. Да. На практика хората започнаха да съхраняват прекалено много пари там. И аз мисля, че много преди а, 10 милиона да стигне, да стигне един биткойн, ще има някаква реакция от страна на националното правителство. Защото ти, ти не взимаш тук така властта да създава пари, която е една от, може би. нали поне в последния век я възприема като една от основните, нали, един от основните прерогативи на националната власт. Не го взимаш просто така. На власт, която има оръжия, танкове, самолетоносачи и какво ли още не, докато ти. Да, можеш да си запазиш, примерно, не едно сме сигурни, можеш да си запазиш Кия нали, в главата, <laughs> да го пренасяш, нали, да пренесеш и 1 милиард долара и 100 милиарда през юрисдикции и през такова. Но въпрос е какво се случва, когато изведнъж държавата почне да ни е изгодно и направи. А, така, а, ваденето на парите от това нещо много-много тегаво, което направи приема притежанието на биткоин престъпление. Иска да кажа, че не, не може да знаем какво ще стане, защото а, реално биткоин може да бъде защитен като freedom of speech, на практика като свобода на словото под First Amendment, като първата поправка на Конституцията на САЩ и, и като цяло нещо, което го има в много държави. И той може да бъде защитен а, по този начин, като вече има прецедент дори на Върховния съд, нали? че, че, че кода на практика да, е част от компютърния този, код, да. код е част от този First Amendment. Въпросът е, че държавите да, не, не аз се опитват да го унищожават, но това, което ще се опитат да направят, е да го направят много-много тегаво. Да, да, да си извадиш парите и много, много тегаво да го използваш, защото когато забранат нали, на банките да, да, да правят каквито и да транзакции с, с, с крипто, вкарване, изкарване от ексченджи, смисъл какво ли не, когато завърнат изобщо да, да се уидроват тези пари, т.е. Да, се, да се вадат, а, може да се окаже, че много хора всъщност ще, ще напуснат, ще напуснат просто, ще изтръгнат. Това е моята теория и това е нещо, което ме притеснява и това е една от причините да, да не искам аз лично и да не призовавам хората да съхраняват голямата си част или как да се изразда, част от парите си от богатството си в биткоин, която не може да, позволят да изгубят. Защото той не е нужно да бъде технически унищожаван, което вече засегахме, че е почти невъзможно. Той просто трябва да бъде маргинализиран и, и направен нелегален. Нека да сме честни. Представи си държава, в която имаш 20 години затвор за притежание на биткоин и 40 години затвор за а, използването му като разменно средство, примерно ако си търговец да приемаш, а, а, да продаваш токи услуги срещу биткоин. А, казвам абсурдни цифри, но ги казвам с цел. Това може да се случи. В смисъл, ако, ако в САЩ през 1933 година са могли да слагат хора за 10 години в затвора, защото имат няколко зо, а, монети злато в шкачето си. Вероятно за 10 години ще режиш за доста по-голямо количество, но някакво количество. Аз не съм далеч от мисълта, че в определени държави може това да се извърти и да се пропагандира като заплаха за националната сигурност. Може да се вкара а, тази вече толкова изтъркана а, теза, че биткоин помага за пране на пари, пари тероризъм, и тероризъм, ка купуване като... на наркотици и всякакви нелегални дейности, теза като което като цяло не е така, защото ако считаме процентно и количествено, доларите помагат количествено много повече. От долара е много повече, но да. процент от so, биткоин е повече. Не знам, имаше някаква теория, че не, не знам като как... процент от транзакциите, mm, биткоин има повече такива транзакции, отколкото процента от доларите. Не знам транзакции. какви десетки проценти от доларите а, а, говоря за физически долари. Не знам, нямам представа как е изчислявано. Ако някой се интересува, може да го потърси, но просто го бях чул, че някакъв огромен процент от доларите са минали през а, наркобосове. Не uh, да съм чувал вас. Няма значение влече, дали, но... дали е така или не е така. Uh, тази технология е като всяка друга. Uh, Тук малко отклонение права. Не можеш да забраняш ножовете, защото с ножове се убиват хора. Не можеш да забраняваш колите, защото с колите се газят хора. Не можеш да забраня. Значи престъпниците използват и лаптопи. Те използват uh, телефони, те използват uh, uh, асансьори. Uh, и това е просто средство. Въпросът е, че те, те някакси yeah. го, го натискат, сякаш. Точно. Uh, uh, огромна част от транзакциите, за, на, които се правят на биткоин мрежата, всъщност, uh, фасилитират, нали, улесняват пране на пари, тероризъм и само си скажа. Uh, и uh, да, това, което, което според мен се пропуска тук да се каже, е, че всъщност. Uh, Транзакциите, които се правят с долари, с долара обслужва като цяло обмена. И там се правят толкова много транзакции, които няма как нали, да бе, си купиш кафе, си купиш лаптоп така. Ти го обслужваш с хартиени пари. Ти, си, ти не мога да, да вземеш процента от хартиени пари, които процента, нали, който е по някакъв начин фасилитира прането на пари, и да го наложиш директно на биткоин, където той не е разменно средство. Да. Ти не, плащ, не си плащаш кафето с биткоин. Uh, просто сам, самата статистика е е, е много много изкривена според мен. Да. А, кажи. Да. Uh... Тук е интересно, между другото, ако има хора, които са се интересуват от крипто а, или са от тъй наречените максималисти. А, напишете коментар. А, ще ми е любопитно да чуя тезата. А, какво се случва с биткойна, когато а, всички силни държави по света едновременно решат, че е престъпление да го притежаваш, че е престъпление да го а, купуваш или продаваш, че е престъпление да разменяш 100 кг услуги срещу него. Аз мятам, че 98% от юзерите uh, ще избягат от, uh, от биткойн. Това е ще избягат и освен това, друго, което може да се допълни е, че... Uh дори да не са толкова високи наказанията. За това, защото честно казвам, 20 години няма да мине най-вероятно, защото повечето конституции на демократичните държави казват, че наказанието трябва да е пропорционално на престъплението. Но, дори да са примерно 5-6 години, така да, тази, повечето хора не искат нали, да правят нещо, което възприемат uh -huh. като, като престъпление. <laughs> така че ако мога отново се върна нали, на, така, на генезиса на, това, което излагаме, на политическата конъюнктура и на, на, това как тя би повлияла на биткоин, аз смятам, че аз съм на с тези, че много голяма част от а, хората, които нали, пропагандират биткоин, всъщност а, може би подценяват в някаква степен националните държави. Това е значи, че не трябва да инвестира в биткоин, нали ни двата инвестираме в биткоин и така нататък. Вярвам. Аз че, че вярвам в биткоин като цяло, както и ти вярваш, но това не значи, че държавите не могат, не могат не no, да хапат. Не е безусловно. Това не значи, че държавите не могат да хапат много mm -hmm. силно ако нещо, ако нали, наистина продължава да се, да се развива този аз и хора да почнат да държат прекалено много uh, стоеност в него. И между другото, в тази връзка бих ви uh, насочил към един економист, Майк Грин се казва, може да, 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 да потърсите негови видеа в YouTube. Той малко играе адвокат на дявола, защото YouTube се превърна, как така, на английски в Eco Chamber. чамбер Там, в общи линии, е място, където всеки през всеки нали, говори колко, е, колко са велики криптовалутите и така нататък. Всек, неколак, ако започваш да гледаш видеа в да виждаш, че всички почти са на, на едно и също мнение, докато майн Гри е на обратното мнение на практика. Той е по-скоро за това, че държавите могат много бързо да, да спрат и да зачерпнат това нещо. И той казва, че най-добрият вариант, според него, за, всъщност за, за, за биткоинерите е да им се случи този Executive Order, който е... Най-добрия 6102. Е, да, 6102, е ти, ти даже и цифрата. Знаеш, да, този Executive Order е просто държава да, да изкупи на практика биткоина, както е изкупила златото. Сега как ще стане технически това нещо? Не съм 100% сигурен, защото те адресите нали, не, не седи някакво публично име нали, до адресите, но както ти казваш, ефектът би бил много силен най-вероятно ако не знам, 90% от хората се откажат от биткойн. Да, ако то... се направи нелегален по някакъв Аз неча. точно това имам преди, той няма нужда да се унищожава, той трябва да се маргинализира. а, Трябва имам предвид, ако си национална държава и Централна да. банка, той трябва да се маргинализира. Защото когато го маргинализираш, ти си решаваш проблема. Ако аз съм един от тия 0,5%, които а, изключително много вярват в биткойн и не го а, предам въпреки заповедта на държавата, аз нямам много опции. Аз трябва да, ако ми трябват пари за да си купя къща, аз трябва да, да търся по някакви криптирани канали, които да не могат да се четат от правителството, а, да се оговарям с хора, да се срещаме през нощта в някоя тъмна уличка и те ми дадат, да дадат една турба с пари, които аз после като в банката, как точно ще ги депозирам, за да си купя, къщата, не ми е много ясно. Тоест, хубаво е да се за, за, за мисли за, за практическите аспекти, защото в крайна сметка, в най-най-най-крайна сметка всички искаме стоки и услуги. Никой не иска акции, никой не иска имоти, никой не иска биткойни. Всички това, което искаме, са стоки ако... и услуги. А имоти искаме? И това е... Искаш един, за да, да живееш в да. него. Разбирам. Другите да. имоти не ти трябват. Трябват ти парите, които ти давате, тея пари са стоки и услуги. Да. Тоест, ако ти не можеш да използваш биткойна или е изключително трудно да използваш биткойна, за да си получиш тези стоки и услуги, то тогава той дори не, не върши работа като съхраняване на богатството, защото ти, що за богатство е богатство, което не можеш да обърнеш в стоки услуги. А, и услуги. И, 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 аз не виждам, а, не виждам как, а, освен ако няма много силен полюс от държави, които го подкрепят тази съдба, може да се избегне. Сега, някои доста държави вече го забраниха. Доста, доста, не знам дали са доста, но Китай забраниха и притежанието наскоро. В Турция се забрани притежанието. Много други държави е, е, престъпление да държиш биткоин. Не просто да търгуваш, а да го държиш. Но западният свят не го е все още. Това означава, че ако ти си примерно жител на Турция и ти е забранено да имаш биткоини, тогава ти имаш опции. Едно от нещата, в които криптовалутите и биткоина са много добри, то е за избягване от Ограничени авторитарни и тоталитарни режими в една определена държава. Нещо, което е много голям минус на златото. Защото златото е физическа вест, вещ, то е а, до някъде обемно, а, до някъде тежко, и нали, няма как да се качиш на самолет с 6 кг злато, без да разберат, а, да разберат митническата служба. Да. Невъзможно е. А, сега може да имаш някаква гривничка или някъде да скриеш нещо да направиш, но като цяло ако имаш стабилно количество богатство не можеш да го изнесеш просто ей е, е, така от една държава. И това е било голям проблем, например говорихме в предишен подкаст за, за Хитлер и за евреите, когато евреите се, им се дава възможност да напуснат Германия, защото между другото нацистите дават възможност на евреите да се махнат. А, условието е, че те трябва да остават цялото си имущество зад себе си в Германия. И това са бизнеси, магазини, бижута, цялото им имущество. И тогава те могат да се тръгнат свободно. Това е по-в началото на нацистския режим. Ако ти искаш да нарушиш тази заповед, не можеш да го направиш, когато имаш злато. Защото на границата те чакат митническите служители на Хитлер, претърсвате и те разстрелват на място, ако си нарушил заповедта. Криптовалутите обаче променят това, защото ти можеш буквално да знаеш някакъв брой думи в главата си или да ги имаш написани на листче хартия и така нататък. И да запаметявайки тези, тези думи или ако имаш акаунт в Exchange, който е примерно в САЩ ти можеш да си инвестирал в биткоин в този ексчендж и ако си гражданин на, да кажем, Турция, можеш да се измъкнеш от държавата и парите ти да са непокътнати. Много хора, между другото, в държави от третия свят използват това. Хора използваха биткоин за да избягат от хиперинфлацията в Венецуела, хиперинфлацията в Аржентина, в... в, Аржентина, в Ливан. Хора, които са преследвани, примерно журналисти в собствената си държава, обръщат богатството си в биткоин, бягат от държавата, кешаутват примерно в Канада, и има достъп до парици. Биткоин е адски добър в това. Проблемът е, че за това трябва една група от държави, които да го поддържат. Моята, моята теза е следната. Ако има поне една държава, до която можеш да стигнеш, която официално е разрешила биткоин, тогава биткоин може да съхрани твоето богатство. Да. Но въпросът е, че. Не се знае дали големия бутуш от държави, които са западни държави, дали няма да притисне тези малки държави и да не могат Точно да. Го... Точно е Защото много хора не биха се занимавали с нещо, което те намират за нелегално. Тоест, на практика, ако... Uh, да кажем, че има, не знам, няколко, 3-4 държави, в които ходиш нали, да си обмениш парите. Може да го направиш, но примерно те не го подкрепят официално, защото са притиснати нали, от западните да. държави. Дали повече хора биха отишли да се чувстват като престъпници и биха примерно си обменили парите, да могат после да се върнат не. в собственици държави? Това няма... Според мен отговорът е не. Според мен това няма и счетоводно и финансово, данъчно няма как да се случи, uh, защото особено за голяма сума пари. Uh, тук говорим за преместване в държавата, не за да отидеш да си вземеш парите да се върнеш в своите. Uh, Принципно защото, може имаш... да направиш и преместване с uh, така повечко, по ходени и така нататък и на роднини, защото има някакви начини, не... но нека не влизаме. Чак, а, не, там, не, не имам, това. Пред, имам предвид, че uh, чисто данъчно нали, как, как по-точно ще се върнеш в държавата с 1 милион долара в, ту, в турба в самолета? аз съм сигурен. Не, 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 сме, сме, ти, ти няма да се. Сме, ти, ти ще ги декларираш, но аз не знам точно по какъв и начин се декларират. и се трябва. Те трябва да имат е... происход тези средства. Вярвам, че мога да се намеса. Нека не влизаме в тия теми. Всички се за определени случаи, нека, нека не влизаме в тия теми. Но има начин, въпросът е, че както говорихме, повечето хора биха се, бих се почувствали като престъпници и повечето обикновени хора не биха били окей okay да направят такова нещо. Не трябва да подценяваш, според мен, силата и волята на националните държави да прилагат тези средства. Преди определени десетилетия е било много полезно да си направиш банков акаунт, където и да е, включително и в САЩ. Uh, след атаките от uh, 11 септември това става значително по-трудно. Вече става да горе-долу невъзможно, без да присъстваш директно в клон. То е напълно невъзможно, uh, без да присъстваш. Да. знам. Сега има посредници, има вероятно някакви схеми. Но те ги правят но... през на собствено име, доколкото да, знам. Да, не но... на Твое име. но не можеш, ако 98 година, сега не съм бил сигурен, аз де... не съм сигурен, 98 година съм бил на 5 годинки, няма как да знам, но ако 98 година си могъл да направиш банков акаунт по, по интернет или по телефона в а, JP Morgan Chase, 2020 година това е невъзможно. тоест, ако има достатъчно ако голяма си граждани, Може и да може. В САЩ. Може, аз говоря, ако не си граждани. А, тоест, ако има достатъчно голяма заплаха, ако пристата чувстват, се чувстват достатъчно заплашени и изведнъж има... Представи си на, на 1 януари САЩ забраняват биткойн и притежанието му. И дават възможност на гражданите, по подобие на златото, до 1 февруари да си обменят парите в долари. Изведнъж, между 1 uh, януари и 1 февруари, няма много голямо движение, няма много голям обмен. И да кажем, в месеците след 1 февруари, има огромно движение на граждани на САЩ, които минават границата с Мексико и се връщат оттам с някакви пари. Мислиш ли, че това ще остане просто е така неадресирано от ая рецепта? Аз смисъл, да, сигурност няма да стане неадресирано, но аз го казвам в смисъл, че много хора не биха нарушили да, законите за на собствената биха. си държава. Но и, и за, много хора за няма някои да е... хора би било... Си си би... Има, има опции за тези хора, които наистина искат да го направят, но те биха били много прекалено малък. малък процент. Истината е, че то, ако а, голяма част от държавите или честка, дори само САЩ да аутлоне, да нали, да направи, да направи притежанието на биткойн незаконно, а, на практика ще има вероятно много, много силен удар върху, върху валутата. Като цяло много хора биха излезнали. Не валута също върху астата, върху актива, да. криптоактива. Така че, а, нали, за да не въртим едно също нещо, да не се повтаряме, а бих казал, че просто според мен, ако някой резърчва и, и, и обмисля инвестиция в, в биткоин, а, със сигурност трябва да, да се запознае като цяло и с как са възникнали парите, а, функциите на парите, каквя, как държавата, нали, защо за държавата е толкова важно тя да може да контролира паричния запас, паричния приръст и запас. Uh, и да може тя да печата пари и нека да си даде сметка, дали толкова лесно държайте, бих се отказали <coughs> от това нещо. Но това, което аз виждам да се случва, не знам дали е нещо, което е целенасочено или е нещо, което uh, просто, просто така се подхвърля, е биткоина просто да остане като да, нали, да не тръгва да измества националните валути, а просто да остане като store of value, т.е. да, да съхранява стоеността. Като разбира се, отново право говорите, че ако прекалено много хора почнат да го правят, най-вероятно, нали, заради загубата на ликвидност, може да има а, някакво ограничение. Някакво ограничение, да, може би някаква заповед, която да си вземе. Но въпросът е, че все повече и повече хора, включително някакви government officials, нали, такива, които са официални представители на, на държава или на някаква институция в държавата, а, всъщност го наричат като асет и го третират като асет. И въпросът е тук може ли биткоин дългосрочно просто да остане асет за някаква малка част от населението, знам 10% от населението, което просто да си съхранява стоеността там. И държавите просто по никакъв начин не се опитва да конкурира и да играе там, където уж е основен, примерно, изключителен прерогатив на държавите, където е печатането на пари. Поред мен има такъв шанс, но отново казвам, че най-вероятно биткоин ще стане жертва на собствения си успех. Ако това стане прекалено разпространено, държавите няма да имат друг избор. Дори да не искате, няма да имат друг избор, освен да предприемат някакви действия за ограничаването на тази дейност. Защото... Ам, когато... А, представи си сега пръстото в САЩ, налива пари директно в банковите акаунти, формата на Stimulus Checks. А, банковите акаунти. Представям си го много добре. Да. А, нали, имам предвид да си представиш, че това се, нали, се случва, то вече се случи, но случвайки се, огромна част от тези пари отиват в криптовалути. И държавата продължава да налива пари, и тези хора продължават да инвестират в биткойн. Особено ако стигнем до време, в което фиатните валути се превърнат в дигитални валути на централните банки, когато ще може директно да се контролира и да се следи какво купуваш навсякъде, по всяко едно време, и да се обесценяват или да се буквално изтриват парите ти, дори когато си в портфейла. Аз не смятам, че ако има достатъчно голяма част на населението, която направи това, което ти казваш, т.е. да третира биткоин като екзит от uh, съществуващата финансова система, Не смятам, че това ще остане без ответен удар. Но аз, аз казвам за по-малка част от хората. По-малка, да, да, Тази и тази и тази и тази 10% ру, което, практика, То сега може в момента 10%, би 10 може би би в тази и тази и тази и тази и тази Coinbase тази и тази и тази и тази че тази и тази и тази и го и някой и тази около... 300 милиона души, 30. Които при... Или? Не, не, в САЩ 30. В САЩ 3. не, 300 е, да. общо, а, примерно, в в целия свят, да, mm -hmm. които притежават под някаква форма. Сега някои го притежават, нали, в PayPalския paypal си акаунт да. или в а, там, какво беше, а, Square, нещо, да, Square да. Cash, не знам. Да, някакви такива, които. Или са, в Етору. Да. да. или в Етору, да, да си купуваш биткойн в Етору. Да. Но, но да, в общия случай аз. По-скоро имах предвид, аз също това казах, че всъщност тръгнат ли голяма част от хората да държат ликвидността си, да държат средствата си в, в Биткойн, държавата би се поинтересувала от него, но ако, примерно, това minority за което, нали, говорихме малко по-рано, не се реализира и на практика mm -hmm. малка част от хората продължат да държат парите си в Биткойн, може би, може да, да мине като, да. като някакъв асет, който, нали, не застрашава държавата. Аз съм съгласен. Да. да, обаче въпросът е, че. Ние равно не искам нали, хората да смятат, че ние не вярваме изобщо в, в биткоин. Просто ние м на практика мислим и разсъждаваме да цялостно, разсъждаваме да комплексно нещо, което между другото ви подтикваме да правите буквално във всеки един епизод и, и по никакъв начин нали, да, не, да не гледате едностранно и да подценявате а, държавата. Просто това тук между другото бих вмъкнал и нещо друго, което от две места го чувам. На първото място, първото място е а, Майк Грин, економиста. С който, говорих, който препоръчвам хората да гледат. И второто място е настоящия шеф на, на SEC, който има курс в, в MIT за, за криптовалути. И двамата казват едно и също нещо. И те казват, че а, системата, <coughs> системата на биткоин на всъщност може да бъде задръстена а, с нещо от сорта на 7, 8, 10 милиарда долара. И на практика да някоя държава. Разбира се, няма да е някой, някой който просто иска, просто такъв обикновен човек едва ли би го направил, но някоя държава, която просто иска да срине валутата, на практика може да купи толкова много оборудване, че не да направи, доколкото аз по го разбирам, това не е 51% атака, uh -huh. а е по-скоро да започне да, да придобие такава. такава а, такъв процент от компютърната мощ, че започне да, да копае някакви празни блокове и буквално да раз. А, да, да задръсти системата, така че да не, може, да не може тази система да функционира. Въпросът е, че двама души, които са авторитетни го казват, че има възможност да бъде срината системата по този начин. Сега си, аз не знам доколко нали, разбираш, аз със сигурност не бих казал дали е възможно или не е възможно. но това е нещо, което просто искам да го, нали, го споделя и с. А... И с зрителите, защото това е нещо, което мене ме притеснява и на някакви 10 милиарда с държава е нищо. Това е абсолютна плюнка. Просто. Да. Дори да са 20 милиарда. Те дори да са 50-100 милиарда. В смисъл за китайското правителство какво са 100 милиарда. Нищ. Нищо. не се решават с декрети и утре го правят. Въпросът да. е дали могат да съберат толкова бързо ли, технологията, която да е, нали, тези платки mm -hmm. и така нататък, процесори и такива неща. Какво да. мислиш за това? А, ами... Честно казано, не съм а, изследвал точно този, този, начин за атака на биткоин, за здръстване на системата, защото много се говори за 51%, так, постоянно се говори за това. И реално е да превземеш 51% от изчислителната мощност на ASIC-овете, които купаят биткоин. А, но има друго нещо според мен, ако, ако, се използва тази атака и да се задръсти самия блокчейн, той нали знаеш, че може да понятието форкване. Uh, тоест, да, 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 направи вариация да има направи. се направи и Има. Представете си го за това, е форк видица, защото се раздвоява. Uh, ако основния, основната верига, чейн, блокчейн върви ето така, изведнъж тя се раздвоява и тук си продължава старата, а тук отива новата. Uh, ако хората ни слушат, нали? представете си просто раздвоение на, на път. И uh, тук е много важно това общество, което споменах като третият ключов фактор за биткоин, ако обществото. Uh, види, че това се случва, той изоставя старата верига и отива към новата. Веднага. И тези 15, колко, 7, 8, 10 милиарда, които спомена, uh, отиват на вятъра, които този атакуващ е Не съм е сигурен, че отиват на вятъра, защото може да ги насочи към атака на следващата верига. Направо. И на следващата, и, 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 и пак става форкване, и ще стане едно надиграване, но... което може да срине доверието в биткоин. Точно това ще да кажа. Да. Uh, но ще ще е едно доста скъпо удоволствие, което за мен е една държава, особено на Запад, ако го направи, тя, тя ще, легитимира биткоин. Защото тя ще yeah. си признае, нас ни е страх от биткоин и за това искаме да го унищожим. За мен е много по-ефективно просто да го забранят и да те вкарат в затвора, ако го използваш. Въпросът е, че аз не смятам първо, че държава на Запад би го направила. Uh, второ, че смятам, че при това форкване със сигурност ще се загубят част от инвеститорите, което най-вероятно ще, ще доведе до намаляване на цената, до намаляване на доверието в биткоин и, не знам, може би дори сриване на доверието и, и значително намаляване на хората, които го държат, защото особено тези хора, нали, които държат повече пари, не съм сигурен, ще го възприемат като нещо, което нали, системата стабилно и предвидимо може да преодолее всеки път или просто като нещо, което предизвестява в някаква степен а, края. Сега, и аз ти не сме, ако някой, между другото, разбира от тия работи, е по-запознат и двамата не сме, не сме техничари, нали, не разбираме толкова много, може да остави коментар отдолу, ще се радвам някой да, да даде допълнително Uh, някакъв инпут, някакво твоето мнение uh, uh, по, по, тази тема. Просто исках да го, исках да го засегна, защото uh, нали, то е нещо като в, в противовес с uh, популярното мнение и не виждам това нещо да бъде оборено по какъвто и да е начин в, в YouTube То Като цяло не се дискутират тия е неща, което е глупаво, защото точно така, ти каза, създава един екочембър, който ти ако, ако слушаш канали като... Uh, нали... Либералният твитър. Това е екочембър. Например, аз много се кефя на Робърт Бридлов. Той има подкаст What is Money Show. Но, uh, ако no, слушаш него, той ти създава едно усещане, че това е най-великото творение на хората в последно време и е неунищожаемо и, и нищо не може да се направи срещу него и не може да му се противодейства и така, нататък и така нататък. Това не е точно така. Наскоро слушах един подкаст в а, а, Банклес подкаста, Аз започнах да ги слушам. Uh, банк, да, да, между да. другото, препоръчвам на <сък> всеки. Безплатни <сък> ли? Uh, не, не безплатни. Uh, всеки, който се интересува от, uh, от, банк, от uh, криптовалути, Крипто. uh, те са по-скоро фокусирани върху Етериум, върху uh, децентрализирани финанси и така нататък. Но имаше подкаст Етериум срещу биткоин И там спореха коя е по-добрата валута, коя е по-сигурна и така нататък. И там се спомена, че... Uh, цифрата за сриване на биткоин, числото за сриване на биткоин, uh, мисля, че го казаха около 15 милиарда. Uh, но което... Малко се е качило от да. 2017, uh, когато uh, съм гледал лекциите на Ти, на ти, е своят... ти казваш 7-8, но това е 2018. Аз 21. говоря за подкаст от преди няколко седмици. Така че е нормално да се качива. Да. Uh, хората, които бяха на страната на Етериум, спореха, че сигурността на Етериум е по-голяма чрез техният а, метод за осигуряване на системата, който няма сега да нализаме в него, Proof of Stake, а, и, и, тяхната сигурност, економически за да се пребори, трябва 30 и нещо милиарда. А, имаше консенсус и от двете страни, не съм изследвал дали тази, а, техните данни са така или не, но имаше консенсус и в двете страни, а, че това е прекалено ниска сума. За да се считат и двете а, системи за, за сигурни и за непреоди, непреодолими. А, и и имаше консенсус, че това трябва да струва трилиони, ако искаме да се чувстваме сигурно срещу защита от национални държави. Но това е. Между другото, интересно е, че има консенсус за това, защото аз да тикам в YouTube, в Echo Chamber на YouTube, аз не съм виждал. Не съм виждал някой друг, освен Майк Грин, да говори за това. Беше, нещо и... Да, беше час и половина а... подкаст. Аз може да ви го чул, може би го пратиш. Да, биткойн срещу Етериум от последните седмици на Бенклес. И това и... ми направи най-голямо впечатление. Че да. имаше консенсус, че и двете системи съдържат няколко десетки милиарда. Но въпросът е, че това е една плюнка за огромна част от националните държави, които могат дори да го. Мога да го ги направят, напечатат. Да, абсолютно те да могат да ги напечатат и да. и, и буквално да сринат да цялата система и, нали, стоеността на. на, на нали, системата, в която огромна част от хората държат стоеността си да. с, с тази малка сума. Така че това е нещо, което също трябва да, нали, да, се, да се мисли, ако някой реши да. Интересно е обаче, че до сега не се е случило, а имаме държави, които са го забранили, т.е. виж какво е случило в Китай примерно. Пър Първоначално те забраниха екшенджи, след това забраниха добиването, майнването, да, купаването на биткоин. А, много от тяхните миньори си изнесха в съседни държави, Монголия, Казахстан а и, и, и дори и САЩ. А, забраниха притежанието на биткоин. И търгуването въобще на криптовалути, това беше следващата стъпка. Последните две неща ми се случиха, и двете се случиха тази година, 2021, но все още не са го атакували. А китайското правителство има целите ресурси на света да го атакува и, и като изчислителна мощност, и като пари, но не го правят. Ми, не знам, Защо ми според тебе се случва това? Нито една държава до сега не е пробвала да го направи. Не знам, честно казано, Аз като цяло не знам а, а, дали биткоин е пораснал. От толкова много, че изобщо да си заслужава да бъде атакуван от която и да е държа. Защото ти можеш да атакуваш биткойни като начин като цяло да създадеш, може би, някакъв смут в държавата. Защото представи си, <coughs> то също, това, се, това, се, това се случи а, с а, кризата от 2008 година. Много хора загубиха домовете и те всъщност държаха стоиността си в домовете. Това беше 100 да. Добре, представи си, сега, че примерно биткойн се държи от, например, 80% от хората в САЩ и все още не, не е и няма, нали, юридически проблеми, за които говорихме. И тогава, примерно, решават да го стринат. Да, и тогава ще нанесат огромни щети на, огромния, на основния си враг. Точно така, да. те са го забранили и а, общо заето искат да, да внесат смут в Запада, което аз никак не се съмнявам в намеренията uh -huh. на китайското правителство като цяло да го прави. А, така че аз не съм сигурен, че още е пораснал толкова много, че да се възприема. Да, той, той сякаш биткойн се възприема супер сериозно и от хората, които занимават ни с хедж фондове. Примерно Уорън Бъфет беше беше се изказал така негативно, негативно за него. Още хората, които са така институционалните, конвенционалните нали, играчи в финансовите, а, финансовия свят, по-скоро не го възприемат. Смисъл, сега разбира се, разбежи, че има някакви изключения, Майкъл Сейлър, mm -hmm. ли, който инвестира, вече сигур, не знам си от милиарди нещо инвестирал в биткоин. И то е изключение, то е така старо куче в. А, в бизнеса като цяло, който го, го възприема, но, но като цяло още няма такава не знам, mass, adoption, как се казват на, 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 на английски, че, че, изобщо някой се за заинтересува, според мен да го стрива. Но след време, не знам. Може, може, и това да е причината, но все пак се занимават да го забраняват, да преследват хора, които го имат в Турция. Това се е случвало, да преследват хора, които основават ексченджи. В Турция един от основателите на един тамошните ексченджи беше избягал в Албания, бяха преследвали семейството му. Тоест, не е не, точно нещо, за което въобще не им пука. През 2015-та на държавите не им пукаше. През 2018 не им пукаше. 2020 започна да им пука. Но Турция има доста сериозни проблеми с валутата. Китай точно. Е, е като е... цяло... И двамата да знаеме, че биткоин е като цяло така либертарианска технология. Да. Много повече за сметка на AI, нали, на, Изкуствен интелект, нали, който е много по-авторитарна технология. И те на практика... Нали, двете да са технология на практика. Китай като цяло, нали, самата, им, самата им философия някакси предполага да започнат да гонят биткоин много по-рано, или нали, тоталитаризма, да. който е там. Както и аз мисля, че и в Русия има сериозни ограничения. Не съм 100% запознат дали е а, забранено притежанието, но авторитарните държави по-бързо ще го забранят, защото той по е по дефиниция по-либертарианска технология. Тук само да вметна нещо, извинявайте, прекъсвам, да. но е важно. А, китайците започнаха да сериозно да експериментират и вкарват в потреба своят дигитален юан. Тоест слот... да той е, има има цели области и градове които го използват в момента. Тоест това се случи в една и съща година в която те забраниха биткоин. Както е, е великата мисъл случайност не мисла не мисля, <сълт> а, защото това е директен конкурент на дигиталния, на дигиталния юан. А, валутата която е а, използва а, част от технологиите на които създадени криптовалутите но тя е контролирана и създадена, и управлявана, и следяна от, от, от китайското правителство. А, не, държава като Китай, представителството като китайското, не може да си позволи да има конкуренция на дигиталния си юан, и аз смятам, че това е една от основните причини да забранят въобще криптовалутите, купаенето им, държането им и така нататък. Защото в момента се опитват да наложат своят дигитален юан. Um, Нека ви имаме. Да. Не, то всъщност до Китай, в е Китай, горе долу ясно, че до 5 години вероятно дигиталния юан ще бъде основната валута. Че uh -huh. виеме между другото, доколко тази идея за дигитални пари издани директно от централните банки без нали, медиацията на, на основната на, на търговските банки, да. доколко би имало почва на запад. Защото това е също така опасна за, за суверения индивид а, идея за дигиталните, дигиталните вълхи, издавани директно от централните банки, евентуално дори ограничени а, за начина по който може да ги харчиш, и да. а, за, за времевия, примерно диапазон, в който може да ги харчиш, и даващи възможност за да проследяване буквално на всяка една възможна транзакция. В смисъл мен, мен ме пресенява това нещо, не съм сигурен дали хората, чувайки дигитални пари нали, от централните банки няма да са <сък> звучи готино, нали? В <сък> а, е това, което ме предснява че те ще го представят по -начин, по начин, по който е много удобен за хората. Ще имаш един портфел в GSM-а ти и ще го слайпваш навсякъде и няма да се занимаваш с кредитни карти, няма да има проблеми с сигурността и така нататъка. И двамата знаем, че доста често удобството побеждава желанието за свобода. Uh, говорили сме си, бях слушал едно изказване на Гари Вайнерчук, който беше казал, че според него голямата част, хората биха били ОК okay да им имплантират uh, uh, Amazon Echo, uh, Alexa, Алекса. Амазон Алекса в гърлото, ако това ще им помогне да си поръчват неща от Амазон и да си пускат филми, когато си поискат само с една гласова команда. Uh, тоест, това, което ме притеснява е, че те постепенно тези дигитални валути на централните банки ще започнат да се предлагат в формат, който да улесни много хората. И така неосетно, както се случи с фиатните пари, неосетно ни първо е прикапено към златото на 100%, ама после е 50%, ама после е 10%, ама оп, изведнъж не е. Uh, да, Преценяваме това постепенно налагане на тези валути, а, защото те наистина са тоталитарен кошмар. Ще, аз не знам хората, може би аз преувеличавам, но всъщност не мисля, честно казвам, не мисля, те, че те е така. Си кошмар, те, те са, те са абсолютен те кута, тоталитарен кошмар. Това а, за хората, които не са се интересували. Представете си свят, в който не просто нямате пари кеш, защото може би и на там вървим. Вие нямате въобще никаква банкова тайна. А, вашите пари са просто едни цифри на сървъра, но този път не на търговските на банки, а на централната банка. Те могат да решават дали имате пари, дали нямате. Представяй си как протестираш срещу правителството, когато а, цялото ти богатство, което си складира в прожение на десетилетия работа, ти стоят на, те, на неговите сървъри. Това, това ще има огромни последствия за демокрацията. А, как а, можеш а, да имаш свобода на, на избор и а, личен живот, когато не можеш да си купиш абсолютно нищо без някой бюрократ в правителството или в Централната банка да знае за това нещо. Uh, представи си, uh, може, може да си болен от нещо, но не искаш това да се знае публично. Е, обаче вече, дори твой до доктор Докторът ти ще знае, но примерно съпругата ти може да не знае, че ти си болен от нещо, но Централната банка вече ще знае, че ти си болен от това нещо. Защото ти си плаща за лечение и, и си купуваш лекарство, няма как да го направиш кеш, нямаш дебитна карта, а го правиш с валута, която е директно проследяема. Uh, Последиците за свободното общество за мен са кошмарни. Има и други последици, те са економически. Един от големите проблеми на сегашните е, централни банки на парицата е, че те не могат директно да влияят върху велоситито. Велоситито е скоростта на обращение на парите. Тоест колко често една парична единица сменя е, ръце, сменя притежателя си. Един от големите проблеми на паристите е, че те се опитват да избегнат дефлационни кризи, като наливат парична маса в обращение. Но това е само част от уравнението. За да има голямо потребление, трябва. А, за, за да се избегне дефлационна криза, трябва да има и голямо потребление, т.е. голяма а, честа смяна на парите от един собственик към друг. Това е което се нарича velocity of money. А, банките не могат в момента да ти наложат да харчиш пари. Дори, ето, сега станахме свидетели на това, че правителството вкарва директни чекове в акаунтите на хората. Но тези хора, част от тях, решиха да си ги спестят за черни дни. Други решиха да ги инвестират в криптовалути. Те ги получиха, но не ги похарчиха задължително. А основната идея беше да ги похарча, за да се изкара от рецесия и депресия. Економиката от рецесия и депресия. Ако обаче парите се контролират изцяло дигитално и са е, термина програмируеми, програма money, ако са програмируеми, те могат да, да са с крайна дата, след която те, те изчезват. Или примерно да могат да ги харчиш само за определени неща. Това е второто нещо. Могат да имат крайна дата и могат да се похарчат само за, за потребителски стоки. Тоест, ти имаш един месец, парите, които си ги получил, които ти стоят в момента в а, акаунта на ФЕД или ЕЦБ, да ги похарчиш и може да ги похарчиш само за определени неща. И това е изключително лесно да се направи, ако се използва дигитална валута а, на централната банка. А, и тогава вече, а, дори да искаш, ти не можеш да инвестираш в биткоин, ти не можеш да си купиш апартамент, ти трябва да си част от това колело на потребление и нямаш друг избор. Въпросът е, че. А, нека да поживем и да видим дали ще успеят, изобщо имат нали, почва тия идеи в, в западния свят. Въпросът е, че а, всяка. Според мен, всяка една идея, която и нещо, което нали, е имплементирало някаква света и доказано увеличава властта на публичната власт, а, не знам, рано и късно, вероятно ще се пробва под една или друга форма и в западния свят. И предстои да поживеме и да видим, нали, те дигиталните пари не са, не са принципно темата на, на това, предполагам да не се отклаваме чак толкова да. много, а по-скоро да. Понеже вече, да, вече, сме, вече сме на час 47 минути и почнахме да правим доста дълги епизоди, като се заговориме така става. Някакви, някакви финални мисли да, да споделиш за, за биткойн и като цяло за темите, които коментирахме? Ами, бих искал да кажа, че аз, аз лично вярвам в идеята, зад която стои биткойн. Аз лично бих искал биткойна и неговата идея да успее. А, не мога да препоръчвам на хората дали да инвестират в него или не. Uh, но, но се съмнявам той да бъде оставен на мира от националните държави. Това е което, което искам да кажа. Да, и аз по-скоро, мисля, той като перифраза на това, което ти каза, но бих ага, мотивирал хората да търсят и обратните гледни точки на това, което, което, се говори нали, масово и в YouTube, и в подкасти и така нататък, да търсят, защо, да търсят причини защо това, което се казва, не е нали, напълно вярно и не представя по най- аккуратния и може би дори най-честния начин това, което се случва. Аз също бих искал биткоин да успее, това е технология, в която вярвам, но вярвам с условностите, за които говорихме тук, с политическите условности, с условностите на, на, на някой играч, примерно, да да, срине, да срине цялата мрежа с а, евентуално а, последиците, които, които биха им, би имало а, била забраната, евентуална забрана биткоин от а, западни държави и така. А, така хора, мислете, бъдете суверени индивиди. И винаги се опитвайте да а, гледате различни гледни точки, за да може да формирате мнението си. И това въжи в особена степен за нещо толкова важно, колкото са като цяло парите и съхраняването на стоеност. Това беше всичко от нас. Чао. Чао. Ако искаш да започнеш да инвестираш, но се чудиш как, то те каня на моя безплатен инвестиционен вебинар, за който можеш да намериш линк в описанието. Благодаря ти за вниманието и ти пожелавам приятен ден.